Поетът машинист Минчо Минчев, лидер на партия Нова Зора, влиза след темата СДС в нашото студио. Какво мислят хората за черния пиар срещу Борисов и Костов? Всички се спасяват в парламента и Борисов ще се спаси там. Доколкото чух, дори няма да участва пряко в изборите. Аз се питам защо се подценяват гласоподавателите и те биха се подвели от черния пиар. Аз дори не съм го разгледала и изобщо не ми е любопитно, пише Мирел, Борисов вече ме оттекчава. Смятам, че всичко е добре пресметнато, няма лош пиар. Иска ми се обаче малко преди изборите някой журналист да се престраши да разследва и оповести подробности около имотите и благосъстоянието на Ахмед Доган, пише Валерий Гис. Също така, доста от хората смятат, че ето, тук един човек пише, БСП и ДПС са обезумяли от паника, че си отиват. Далаверите с еврофондовете и данъчните остават и правят грешка след грешка, което в крайна сметка ще даде мнозинство на демократичните партии. Пак, не вярвам, че Борисов е мисията. Той царя беше мисия. Не виждам управленски потенциал в ГЕРБ. Други пък смятат, че с този черен пиар БСП и ДПС отклоняват темите от тях и ги насочват към партия ГЕРБ. Добро утро, господин Винчев. Добро утро, господин Береков. Сравнително слабо популярна политическа фигура сте в големите, така да кажем, среди на хората, които не се занимават с политика. Аз ви познавам, разбира се, много добре. Вие имате доста богата политическа биография. С няколко думи, какво бихте искали да кажете за себе си, за хората, които не ви знаят? Аз, така да се каже, съм неправилна политическа фигура. Неправилна? Неординерна? Неправилна за тези 20 години политическа фигура. Никой не обича истината, а ние винаги сме служили на нея. Бяхте един от основателите на проекта Атака, сега сте коалиционен партньор на БСП. Да, проекта Атака се роди като пореден проект в политическия кръг Зора за участие в парламентарния живот на страната с оглед да можем да променим вектора на упадък, който България преживява. Ето го Минчев, пишете за него сега в нашия форум, да му задаваме въпроси. Как ви хрумна идеята да... Две думи да кажа още. Проектът Атака се роди като идея за съюз между левите и десни български патриоти. Представяхме си Атака като една птица с две крила. Вие лявото, ние лявото, Волен дясното. Да, Волен дясното, но се оказа, че работата не е в крилата, а в главата. Както винаги в двигателите май се оказва проблема. Не. От дистанционното управление става дума. Добре, вие сте ляв патриот, така описвате себе си. Как ви хрумна идеята да очерните в такава кампания Костов и Борисов, като кажете нещо много простичко, между другото, като гласуваш за Борисов, ти гласуваш за Иван Костов? Ами, господин Береков, аз все пак съм автор на много книги, член съм на Съюза на писателите, 19 години издавам този вестник, на 14-ти утре, 20-тия рожден ден на Зора. Може ли да го покажем всъщност? Нова Зора, това е вестник с доста сериозен тираж беше по едно време, между другото. И тиражът е сериозен и главно така тематиката, капацитета интелектуалния, който вестника генерира. Как ви хрумна идеята да направите това клипче? Ами, творческа инвенция, както се казва. Някой не ви ли даде така първоначален старт? Никой не ми е давал никаква първоначална идея. Ако трябва да бъда детайл, да разказвам детайли, бях на гости и там се роди историята. На гости на приятели? На гости на приятели. Бяхме ходили на пазар и там предлагаха 2 в 1. Купуваш 1, получаваш 2. И аз го прекарах през моите възприятия и се роди тази идея. А къде намерихте пари да го пуснете този клип? Ние сме парламентарно представена партия. Нова Зора? Нова Зора, имате ли държавна субсидия? Абсолютно. Ние сме част от коалиция Атака. Въз основа на коалиционния договор получаваме съответната субсидия. 1/5
от 21 депутати, за които получава... С колко депутати е Нова Зора в парламента в момента? 2 депутати. Вие и още един човек? Не съм аз. Аз се отказах и тя е любопитна история, мога да ви разкажа. Да, точно така беше. Аз спомням, вие бях тогава гост. Христо Величков и Станислав Станилов, който Станислав Станилов премина към Атака след разпадането на парламентарна. Колко пари взимате всяка година от държавата като субсидия? Има точен финансов отчет. Добре, да кажете. Няма проблем да го кажа това нещо. Получаваме на 3 месече по 59 хиляди лева. На 3 месече по 59 хиляди лева? Това са доста пари. Да. Това на година са 120-240 хиляди лева. Да. Тоест, според мен, пари сте намерили за тази кампания. Искам да ви кажа, че не струва особен... Колко струва цялата кампания? Цялата кампания още не сме изчислили. С това се занимава медийна агенция, която движи тези неща. Аз нямам сили да се разправям с... Милиони ли ще отнеме това, което ще направим? Господи, откъде милиони при нас? Няма така. 240 хиляди лева, 4 години в парламент, 1 милион се сте събрали. Ние имаме разходи, имаме партиен живот, имаме организации, клубови, които се поддържат, организации, които работят. Искам да ви кажа, че без ресурс, финансов ресурс, не се върши политическа дейност. Бойко обаче вчера се е разграничил от Костов. Той е казал, нямаме коалиция с Иван Костов. Вие пък днес пред 24 часа цитирате вчерашното ни предаване за Мартин Димитров. Вижте, преди избори се прави така. Или се разграничаваш, опровергаваш и така нататък. Аз дълбоко съм убеден, че това е най-лошият вариант за българското бъдеще. Кой? Бойко Борисов и Иван Костов. Защо? Ще ви кажа. Това е вариант предимно, можем да го опишем като европейски, защото Европейската народна партия е приела в лоното си и двамата.